Етерично масло от тамян се извлича чрез парна дестилация на смолата от дървото Босфелия серата. Биомаслото от индийски тамян има дървесен, пикантен и освежаващ аромат. На цвят е бистро до бледо-жълто. При ароматерапия има успокояващ ефект и премахва тревожността. Екзотично масло с успокояващи свойства. Подмладява и възстановява застаряваща кожа, подпомага зарастването на белези и стрии. Маслото действа успокояващо, когато се използва за инхалации и е добро за освобождаване от стрес. Масажирайте 2 до 3 капки в слепоочията, разредени в 10 мл бадемово или друго базово масло, за да изчистите ума и намалите главоболието. Употреба. Само за външна употреба. Всички етерични масла трябва да се разреждат в растително масло или друга подходяща база преди употреба върху кожата, както и преди добавяне към вана. Не се препоръчва директно и интензивно вдишване, например парна инхалация на етерични масла за повече от 15-20 минути. Това не се отнася за вдишването на масла, разпръснати във въздуха чрез дифузер или аромалампа. За най-добър резултат използвайте аромалампа за 30 до 60 минути, след което я изключете за 30 до 60 минути и редувайте. Не забравяйте да проветрявате помещението периодично. Преди употреба, направете тест за чувствителност в ямката на лакътната свивка. Ако сте бременна, кърмите, имате свръхчувствителна кожа или искате да използвате етерично масло за детето си, първо се консултирайте с ароматерапевт. Съхранявайте на тъмно и хладно място, недостъпно за деца.